Добра работа на Патрик Габриел Галчев, който измъкна топката. След това пък тя бе продължена от Марин Петков към Билал Бари. Уелтън сам в наказателното поле. Страхотна възможност за Левски. Нямаше засада тук и... Добра работа на Хосе Кордоба, който вкара топката в центъра на игрището. Илян Стефанов я вади на десния фланг. Дублиране на Марин Петков от Патрик Габриел Галчев. Не се получи отиграването на синия юноша. Не успя да комбинира след това Вълчев по най-добрия начин. Още едно подаване към Уелтън. След това Билал Бари стреля от дистанция с левия крак. Слаб удар, който няма как да затрудни. Поредица от 5 или 6 подавания, които белите направиха, и то от удар от вратата. Сега вече завършва тази ситуация с точен удар. Кръстев. Авантаж от Давидо след на нарушението срещу Уелтън. Илян Стефанов с глава 1-0 за Левски. Превъзходно центриране от десния фланг на Патрик Габриел Галчев и Илян Стефанов отново сред голмайсторите. Трябва да кажем и добър авантаж от Георги Давидов в хода на тази атака. Стана въпрос за нарушението срещу Елтън. Секунда колебание от главния съдия, но той взе точното решение. Ето тук Томбак безкомпромисно го свали на главата, след това на земята, след това на главата на Елян Стефанов попадна центрирането на Патрик Габриел Галчев. Трябва да отчетем и добрата работа на Филип Кръстев, който без да губи време, след като получи, макар и косвено от Уелтън, веднага насочи атаката в дясно. В обратния ъгъл бе изпратен Светослав Вуцов, който